След задържането на извършителя става ясно, че това е 21-годишният Николай Манев с няколко задържания за притежание и разпространение на наркотици. Днешното деяние е много по-сериозно и Николай ще изпита цялата тежест на закона. Залагането на съучастника е изключително важно, така ще може да стигнем до някои от дилерите, които са истинските виновници за престъпленията, извършвани от наркоманите. Николай Манев получава ефективна присъда от 3 години лишаване от свобода. Все още не е ясно дали младежът ще бъде включен в метадонова програма, за да лекува своята наркозависимост в затвора. Данните на автомобила, с който предполагаемите съучастници на Николай Манев напускат мястото на происшествието, са разпространени в ефира и всички патрулиращи полицаи в района на столицата получават информация за издирваното моторно превозно средство. За съжаление, всяка изминала минута осигурява преднина на извършителите и поставя полицаите в неизгодна позиция. 2 часа по-късно младши инспектор Младенов и главен полицай Атанасов патрулират по второстепенен път в покрайнините на София, когато настигат обявение за издирване автомобил от овира квартал Суха река. Двамата полицаи се впускат в преследване на предполагаемите съучастници. Ой, полиция! Ръцете на тила! За главата, пусти ръцете! Стой, полиция! Стой, не мърдай! Няма къде да избягаш! По-добре не прави нищо! Предай се! По-добре се предай! Ръцете горе! Минути по-късно са задържани 2 лица, без лични документи, отказали да изпълнят полицейско разпореждане и оказали съпротива при задържането. При първоначалния оглед на автомобила са открити пари, откраднати вещи и огнестрелно оръжие. Следствието срещу двамата продължава. Наркозависимите в България са около 30 000. Държавата поема лечението на едва 10% от тях. Всеки 5-ти затворник в България е наркозависим. Фактите сочат, че е много по-лесно един наркозависим да попадне в затвора, отколкото в програма за лечение.